Здравейте! В днешния епизод ще ви покажа как да си инсталирате Sony Vegas 11 Pro. Така, влизате в 64 операционна битова система или 32. Но първо погледнете от тук каква ви е операционната система. На мен ми е 64 битова операционна система. Значи тук. Но преди да започнете, трябва да си изключите антивирусната. Ако не знаете как, натискате отвори, настройки, защита в реално време, махате тикчето и запис на промените. И изключите. Сега влизаме и натискаме това. Даваме да и това го минимизираме. Така, тук ви излизат няколко езика. Френски, немски, испански и така нататък. Аз избирам английски, за да ми е по-лесно. Натискате тук, после Next. Това е ако искате да имате програмата на десктопа икона. Аз искам, затова ще натисна тикчето и Install. Тук ще ви се появи след малко иконата. Напоследък много хора се оплакват, че не могат да инсталират Sony Vegas. Просто трябва да спазвате внимателно стъпките. Затова много внимателно гледайте клипа ми. И още от сега се извинявам, защото не мога да спра музиката на KGN, не знам как. Така, ето е иконата. Сега натискате Finish. Влизате тук. Копирате KGN. Ето, копирай. След това влизате в папка C. Така. Има програмни файлове и програмни файлове 86. И в двете папки има папка Sony. Но влезнете в програмни файлове само тук. Само програмни файлове. След това търсете Sony. Ето, Vegas Pro 11 и след това поставяте KGN. Постави, където сме го копирали. След това натискате продължи и ето го KGN. Сега натискаме като администраторски. Сега няма да ме чувате много добре заради музиката, защото не знам как да я спра, така че съжалявам. Наблюдавайте внимателно, няма да говоря.
Така, ето сега се изключва KGN. Забравих да ви кажа нещо много важно. Не натискайте Generate и там какво пише до пача. Не го натискайте никога. Аз за малко да го натисна. Затова не го натискайте. Така. Ако дано да съм ви помогнал, пишете долу в коментарите на клипа. Ако искате да ви покажа как се работи с Sony Vegas 11, или ако искате да ви покажа как да инсталирате Sony Vegas 12 Pro. Така, това беше всичко от мен. До скоро!